Съществува ли разлика в правата на френските граждани в чужбина и от страната според френската конституция? Конституцията точно определя в своя член 3, че са избиратели всички притежаващи френска националност, които са пълнолетни, мъже и жени. Всички притежаващи френска националност, което означава, че няма никакво ограничение. Щом като сте французин, вие сте избирател и избираем. Дали сте французин по рождение или сте придобил френско гражданство, това няма значение. Пак повтарям, всеки притежаващ френска националност, пълнолетен и от двата пола, е избирател и избираем. Тоест, той може да гласува и естествено да бъде избиран. Единственото ограничение, предвидено от закона, е вид материално ограничение. За местните избори гласуват тези, които са жители на съответната община, район или окръг. Хипотетично, французите, пребиваващи в чужбина, не гласуват за тези избори, но това важи единствено, ако съответният французин, живеещ в чужбина, е решил да се отпише от избирателния списък на града, където е бил установен във Франция и се е записал като избирател в консулския отдел в чужбина. Ако не го е направил, има право да продължава да гласува за местните избори. Представителността на французите, живеещи в чужбина, е осигурена от началото на Петата република, т.е. от 1958 година в Сената. Тъй като във Франция има две камери – Народно събрание и Сенат. От самото начало французите от чужбина имаха сенатори. През 2008 година бе въведена промяна в Конституцията, която позволи да се допълнят избирателни райони към Народното събрание, които да представят французите от чужбина. Тоест, в Сената това е традиция, в парламента това ще се осъществи на следващите парламентарни избори на пролет. Светът, ако може да се изразим така, бе разделен на няколко много големи по територия избирателни райони, където французите, които пребивават в съответния район, ще изберат свои депутати, които да ги представят в Народното събрание. Защо предвидихме французите от чужбина да бъдат представени по този начин? Причината е доста проста. Ние живеем в парламентарна система. Две асамблеи и камери участват в упражняването на суверенитета. Французите, дори и да живеят в чужбина, са преди всичко френски граждани. Тъй като са френски граждани, те имат пълното право да участват в упражняването на суверенитета. До 2008 година те участваха, така да се каже, наполовина, т.е. само в Сената. За напред те ще участват наравно както всички други французи и в Сената, и в парламента. Още веднъж, основната идея е много проста. Не съществува разлика между французите. Или сте французин, или не сте французин. Но от момента, в който сте френски гражданин, вие се ползвате с всички права, с които се ползват всички французи. Където и да живеят, това няма значение. Тяхната връзка с нацията е тяхната националност. Трябва да се подчертае, че в този въпрос съществуват няколко аспекта. Философски, политически и материален, икономически. Философски аспект това е, какво е това нацията? Това е сборът от хората, които споделят един и същ паспорт, една и съща националност и принадлежат към обособена национална група. Нацията е понятие, което стои над индивидите, а живота на индивида може да го накара да пътува, да се преселва, за някои дори да се установил от дълго време в чужбина и почти да няма връзка с родината и да не познава добре Франция. Но те имат всички нещо общо и това е принадлежността към едно колективно пространство. Съществува и политически аспект. След като принадлежите на едно и също политическо пространство, където конституцията се основава на равноправието, трябва всички да имат едни и същи права. Да добавим, не на последно място, факта, че в модерния свят съществува и икономически аспект. Не трябва да разколебаваме французите да отиват на работа в чужбина, защото това обогатява нацията. Не е редно поради факта, че работят или живеят в чужбина, да се отреже връзката с техния произход. Тоест, основно е и в интерес на нацията е тези, които по различни причини заминават за чужбина, да не бъдат санкционирани или наказвани. Съществува и един последен елемент, който може би е най-важният и съдържа също философско измерение. Нацията, националността са част от идентичността. Какво определя моята идентичност? Факта, че се казвам Гикър Касон, но и това, че съм французин.
Това е интимно свързано с моята личност, моята индивидуалност, както вие с вашата, както за който и да е гражданин, от която и да е страна в света. Националността е част от идентичността. Да се отрекат част от правата, които са свързани с националността, това означава да се постави под въпрос част от идентичността на съответните личности. Във френската система това не може да се приеме. Французите с двойно гражданство имат абсолютно същите права, като всички останали. Разбира се, те са избиратели, разбира се, те са избираеми. Не може да се въвежда различие. Главното е, че съответната личност е французин. Дали има и друго гражданство, това си е негова работа. Той е френски гражданин и не може да му се отнеме националността. Знаете ли, че Уинстън Чърчил е имал и американско гражданство, защото майка му е била американка? Това трябваше ли да му попречи да стане министър-председател на Великобритания? Щеше да е жалко за света и най-вече за Великобритания. Хартата на основните човешки права изрично подчертава, че всички граждани имат равни права. Рано или късно, нациите, членки на Европейския съюз, които влагат различия спрямо собственото си население, неминуемо ще се натъкнат на големи юридически проблеми. Може, разбира се, да се предположи, че някой нов европейски договор би спомогнал да се избистри въпроса. Но смятам, че Лисабонският договор предвижда необходимото. Оттам нататък всяка държава трябва да си помете двора, за да се отстранят тези вид дискриминации. Разбираемо е, че за някои страни, като България, а тя не е единствената в този случай, та за тези страни, когато са въвеждали демокрацията, ако тогава са съществували един вид исторически спънки, за да гарантират равноправие между всички граждани, за тези времена е разбираемо. Но след като преходът вече е далеч в миналото и всеки се радва на това, от момента в който тези страни са и вече членки на Европейския съюз, лично аз не разбирам защо проблемът все още продължава да съществува. Que le problème persiste.